Здравейте, приятели! Време да отговорим на един от въпросите, които ни питате най-често, а именно какво да дадем след тренировка за оптимално възстановяване. Първото и най-важно нещо е да си изясним какво точно има предвид под думата възстановяване. Дали става въпрос за възстановяване на микротравмите в мускулите с цел мускулен растеж в дългосрочен план, или става въпрос за предпазване и предотвратяване на мускулните трески, а може да става въпрос и за презареждане на мускулите с гликоген. Преди да отговорим на тези въпроси, трябва да си преговорим теорията за мускулно-протеиновия синтез и мускулно-протеиновия разпад. Взаимоотношението между тези два процеса се нарича протеинов баланс и то определя дали в дългосрочен план ние ще трупаме или ще губим мускулна маса. Всеки път, когато ядем нещо с достатъчно количество протеин, ние стимулираме едно количество мускулно-протеинов синтез. А в периодите, в които не ядем, например когато спим, има мускулно-протеинов разпад. Без да изпадаме в подробности защо се получава това, е важно да отбележим, че ако не тренирате, вие ще поддържате едно и също количество мускулна маса. Няма стимул, който накара мускулно-протеиновия синтез да е достатъчно силен, за да натрупате мускулна маса. Тоест не става само с хранене. Това, което трябва да правите, е да тренирате, тъй като след тренировка има така наречения анаболен прозорец. Тоест период от 48 часа за начинаещи до 8 часа за наистина напредналите индивиди, вие ще сте по-чувствителни към мускулно-протеинов синтез. Тоест при всеки прием на протеин след тренировка в този анаболен прозорец, вие ще стимулирате много по-голямо количество мускулно-протеинов синтез. Затова когато тренираме и след това ядем протеин в продължение на 24 часа, така да усредним за повечето хора, всяко едно от тези хранения в тези 24 часа ще предизвиква по-завишен мускулно-протеинов синтез, отколкото ако не тренираме. Затова в дългосрочен план ние трупаме мускулна маса. Ясно е, че трябва да приемем протеин след тренировка, но въпросът е дали трябва да приемем въглехидрати, мазнини или някаква комбинация от двете заедно с този протеин. Много хора си мислят, че трябва да пързи въглехидрати след тренировка, защото вдигат инсулина и нали там се вкарат по-бързо протеините в мускулите, разни такива истории. Истината е, че всъщност за да предизвикате този ефект, трябва да снабдите тялото си с изключително много инсулин. Много повече, отколкото тялото ви може да произведе в отговор на някакво количество въглехидрати. Другия пропуск на тази история е, че всъщност протеина предизвиква доста високи нива на инсулин, когато бъде прият. Например, суроватката е изключително инсулиногенна и вдига инсулина също толкова, колкото захар или хляб, например. Така че проучванията по темата показват, че когато приемем доза суроватъчен протеин, всъщност не изличаме никаква полза. Инсулина вече е достатъчно висок и всъщност няма допълнителен стимул въпреки предоставените въглехидрати. И въпреки че науката опровергава тези твърдения, също тези хора твърдят, че пък ако приемем мазнини след тренировка, те ще забавят усвояването на храната още повече и съответно тя ще стигне по-бавно до мускулите и ще има някакви негативни резултати. Или поне няма да са толкова добри. Отново този аргумент звучи много логично, но въобще не е така. Общо взето, трябва първо да се замислите, че никога не тренираме на гладно. Съответно, това, което е важно всъщност е предтренировъчното хранене и дали в него има протеин. Някои проучвания откриват, че една доза от 20 грама протеин е способна да повиши нивата на мускулно-протеинов синтез около 4 пъти половина над нормалните им стойности в продължение на 3 часа. През цялата тренировка всъщност. Съответно, дали ще приемате протеин след тренировка няма значение, защото вече има аминокиселини в кръвта ви, които тялото ви най-вероятно ползва за възстановяване. От друга страна има проучвания, които показват, че пълномасленото мляко е по-анаболно от нискомасленото мляко, дори ако нискомасленото мляко има повече протеин. Мазните всъщност могат да имат някакъв анаболен ефект след тренировка. Т.е. контекста на стандартния трениращ, който яде примерно 1 час преди тренировка и след това яде 1-2 часа след тренировка, няма причина си мислите, че микротравмите в мускулите няма да бъдат поправени или има някакъв риск да изгубите мускулна маса. Друга популярна теория е, че мускулните трески изчезват ако пием BCAA или протеин след тренировка. Да, ама не. Всъщност науката все още не е разбрала точно какво са мускулните трески,
но знаем, че се получават от микротравмите по мускулите, докато тренираме. Когато тренираме ексцентрично, с бавни негативни, или правим статични разтягания дълго време, т.е. изометрично натоварване, ние причиняваме много повече микротравми в мускулите и съответно имаме повече мускулна треска. Като вече установихме, че след тренировка трябва да приемате достатъчно протеин и това е единственото нещо, което може да направите. Въглехидратите, аминокиселините в изолация или някакви други такива стратегии нямат абсолютно никакво предимство пред едно нормално протеиново хранене, което не е нужно да е от хранителна добавка. Това, което може да ви предпази от мускулните трески, е просто да внимавате да не правите прекалено много ексцентрични, т.е. бавно негативни, да не се разтягате статично, защото всъщност статичното разтягане може да доведе до контузия и може да ви докара повече мускулна треска и води до по-лошо силово представяне. Правете балистични, динамични разтягания. И просто консумирайте достатъчно протеин в рамките на един ден, защото както установихме, ако сте яли протеин преди самата тренировка, няма причина да се притеснявате и да се опитвате възможно най-бързо да вкарате някакъв протеин от свръхбърз източник след самата тренировка. Изключение ако тренирате след примерно 16 часов глад, тогава да, тогава може би има смисъл да пиете BCA или някакви други такива продукти, които се усвояват много бързо. И съответно единственото, което остава да преговорим, е гликогена в мускулите. Всъщност повечето хора не осъзнават колко малко гликоген се използва за тренировки с тежести. Има проучвания, които показват, че 9 упражнения по 3 серии за цялото тяло изчерпват около 1/3 от гликогена в тялото. Особено като се има предвид, че ще тренирате най-рано след 24 часа. И всъщност има проучвания, които показват, че дори да не дадете нищо след тренировка, мускулите ви възстановяват около 3/4 от гликогена. И причината е, че тялото се справя изключително ефективно с това да запази гликогена в мускулите. Т.е. той може да се рециклира примерно от млечната киселина, която се съдържа в мускулите, може да се изгради от излишния протеин, който ядете, т.е. ако дадете прекалено много протеин и ядете въглехидрати, тялото ви ще обърна част от протеина в въглехидрати и ще направи гликоген. Общо взето, може би изглежда сякаш след тренировка единственото, което трябва да дадете протеин, но това не е така. Това, което исках аз да покажа, че не трябва да се фиксирате върху един определен макронутриент, защото той няма предимство над другите. Основата е протеина и оттам нататък какво дадете зависи от вашите цели. Например, ако тренирате дворазово, може би има логика да се фокусирате върху въглехидратите след тренировка, но пък ако следвате по-високо мазнинен режим, няма абсолютно никакъв проблем да дадете повече мазни след тренировка. Може би единственото нещо, върху което могат всички да се съгласят, е, че след тренировъчното хранене е най-голямото хранене за всеки един от нас. Тогава мускулно-протеиновия синтез е най-висок и това е много енергоемък процес, т.е. изисква адски много енергия и съответно ако набавим тази енергия на тялото си в този момент, би трябвало да има по-добри резултати. Единственото, което остана да ви покажа е как аз се храня след тренировка, като Ричард е вкарал около 45% от калориите ми с деня в след тренировъчното хранене, в което има страшно много мазнини и въглехидрати, като аз опитвам да си набавим поне 15 грама фибри, за да ми е по-лесно да го смеля цялото това хранене. Така че това е от мен и ето остатъка от видеото. Ето и какво ям аз след тренировка. Целта, която Ричард ми е поставил, е към 50 грама протеин, 130 грама въглехидрати и 90 грама мазнини. Като в случая това, което имам, са 4 яйца, нахут с зехтини, малко краставица и мюсли с ябълка и кисело мляко, мисля, че е 4%. Като освен това, за да добавя още мазнини, ще изям едно авокадо, което не знам дали е озряло, затова не съм го нарязал. За да добавя още протеин, най-вероятно ще хапна и малко извара с авокадото, което не знам дали ще снимам, но общото тук е основната част от самото хранене, в която има някъде към 15 грама фибри. Това беше всичко от мен за днес. Надявам се, че ви е било интересно.
Ако видеото ви е харесало, моля харесате видеото, оставете един коментар, кажете коя е следващата тема, върху която искате научно обосновано видео и не забравяйте да ни последвате в социалните мрежи, за да може първи да научавате за новите ни статии и видеоклипове. Благодаря ви и до скоро!